Ако тези тениски ви харесват, можете да си ги закупите от Facebook страницата ми, като така помагате на мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм SkyManBG, това е 63-ти епизод по поредицата ми на играта The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Така, днеска не знам какво ми се играе между другото. Наистина не знам какво ми се играе. Дайте да пробваме Samson, отново време не сме играли Samson. Въпреки, че съм му направил всичките неща. Няма да е лошо да направим един Samson. Така... Как ще аз се шибна и в двете огънчета тук? Ама че съм ретард. Така... Сега... Искам обаче да ги гръмна. Въпреки, че няма да отключа нищо, просто исках да ги гръмна. Шиит! Така. Так, трябваше да си застана отгоре. Не знаех си. Трябваше да застана отгоре на стаята. И щях да ги гръмна просто. Те нямаше да излядат през шиповете. А отгоре шиповете не се маха. Така. Готово. Да видим само тук какво има. Нищо интересно. Нямаме бомби, което не е хубаво, поне имаме един ключ. В то за какво отгоре не го избутахме надолу в огънчето. Така. Вземаме едното сърце просто да се фул хелтнем. И отиваме към боса. Така. Айде. Е така много обичам, когато Лил Хорн се гръмне сам или се набута на огънчетата. Така... Shit, what the fuck? Oh my god, triple! Как? Дед ви разбрам всеки път, че това бос нига не ме удря. Той ми вкара три поредни, два пъти от топчето и топчето ме избута в дупката. Ей, това е. Ей, това е просто. Та. Исках бомба, защото на предното ниво имаше Tinted Rock, който видях от самото начало. И щеше да е много полезен. В смисъл, щяхме да имаме Soul Heart, щеше да е по-спокойно. Иначе имаме 5 стотинки, което е добре. Защото ще имаме казин. Обаче пък можеше да сляза да си взема това едно сърце на предното ниво. Което беше малко по-надолу. И да. И можеше просто да го взема. Така. Само малко да си бутна микрофона по-насам. Така. Братле! Ти реален ли си? Сега губим Devil Deal-а. И затова е кофти да нямате бомби. Така, да, дай ми бомбата сега. Добър ден. На 36% шанс си ми даваш бомба. Ай, моля ти се. Тя не ме занимаваш просто да ги чиста. Така. Да, ето го и Soul Heart. Това е абсолютна подигравка сега, да се случва. Така. Ще го гръмнем, то за всеки случай 45% шанс, пак е по-добре от нищо общо взето. При това е много по-добре от нищо.
Да, ето още един тинт строк. То вече след като ме удари, след като ме ударат в Исак, винаги всичко се нарежда, така че да не е проблем да ви ударят. Просто вече е късно. Вижте между другото колко е сбагясан този предмет, всеки път ми прави впечатление. И ще сам съм как просто му отрязва косата. Така. Искам да вляза в шопа да проверя дали има бомба. Не. Коя е тая карта? Дай ми карта. Фак. Прецаках се. Дадах си 5 стотинки, можеше да имам казино. AKA Arcade. Така. Понеже не удариха два пъти, имаме damage up. Бием 4,5 damage. Което пак е по-добре от 3,5, смисъл. Едно отгоре не е за подценяване никога. Умирай, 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 умирай. Да. Нямаме Devil Deal. Така. Надяваме се. Ох, тук е Хиксел. Моля се, тук ми дай Devil Deal. Шит. Аз тази задължа си губа Soul Heart-а. Обаче трябва да не си... Фак. Тука загубих, в този момент загубих две девил стаи. Братле. Ти лут ли си? Ай, те девил стаите не са важни, те са прехвалени са девил стаите. На никой не му трябва девил стаи. Както и тази стая тук по принцип на никой не му трябва да съществува. Да, брат, защо когато си избера, вместо да обикалям, да седа и да стрелям един, почват да ма стрелят всичките три без тоя един. И защо не вкарвам хитове? А така. Оф. Това е най-тежката стая, братле. И да имах някакъв мизерен шанс за Devil Deal след тази стая, просто... No way. Мухата направи Аллах Акбар на гъбата. Така. Вземаме Rainbow Baby. И продължаваме да търсим втория item room. О, тук колко ми вързавате. Така. Отгоре падна стотинка. И сега се връщам да я взема. Така. Нямам бомба. Колко яко обаче изглеждаше, трябваше да се го скриншотна. Преди да изгаса огънчета. Просто всичките жълти огънчета и едно с синьо. Изглеждаше епик. Айде бе, какво се случва тука? Каза бум, бал! Бум, бал в главата ми. Аз вече си правя макс демиджа на Самсън и продължавам да поемам демидж. Окей, но проблем. Писна ми от такива бе. Значи по принцип Самсън почва с 3,5 демидж. В момента правим 10. От поет демидж. Това в принцип е максимума. От 3,5 те качва на демидж, на 10, нали, на бейс демиджа. После, като взимаш още демидж, нали, се увеличава. За тия от вас, които не знаете. Брат!
Аз ще умра тука, бе. Така. Готово. Връщаме се сега към моная яката стая коридорчето. Молеца, молеца, молеца! Трябваше ми Soul Heart, не защото е Soul Heart, а защото е сърце като цяло. Така. Акита, моля ви. Хилт. О, мерси, чест. Така. Дайте ми хилт, дайте ми хилт. Така. О, его. Charmos the Vampire. Бате, ти от ли си? Та Чармов да вампайр ще свърши много добра работа. Да, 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 до сега имах ключове, бат, сега... Ти от ли си? Мислих да игра Самсън, между другото, с него в тия стаи с чистовете, не Самсън, ми Кейн. Кейн мислих да игра с него в тия стаи с чистовете. Колко щеш да е вързало. В смисъл, щяхме да си ги отваряме всичките. Обаче пък тогава нямаше оживеем до тука. Ето, набързо ще се нахилваме. Умва ми даде две сърца. Тук тия акита, като ги убивам всичките, ето. В смисъл, то е едно такова голямо, като го убиеш, то нали стана две малки. Освен това има няколко малки, които не са големи. Чиста работа. Оф, защо отивам да търся, като ми даде лута от стаята и ми отвори вратите? Но съм зле. Така. Ето го боса, опитваш се да ма... Отървеш от боса... О, братле, не, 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 не. Не, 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 не. Братле, най-факинг шибания бос е така е това. Това е най-отвратителният гнусен бос в цялата факинг игра. Така. Йес. О, братле, после. То Гърди Джуниор е най-отвратителният бос в факинг играта. И сега идва Гърди, която... Ще я кажа най-лесният бос, но ме удари и ми отне Devil Deal-а вече... Ever. Загубих два Devil Deal-а. И преди това още един на предното ниво. Да, да, тук явно само Гърдите. Гърди, голямата Гърди преди ми беше много труден бос, преди да открия схемата де-факто за биене, че е най-лесният бос. Обаче, въпреки това, тя ме удари. И аз ще поудея. В смисъл, как Гърди, брат? Как Чемпион Гърди ще ме удари? Чемпион Гърди, дето не стреля, е така ще ме удари. Чемпион Гърди, дето не стреля, братле. Факън е спаунър ме удари. А пък се върна от това бък. Джизас! Нещо, не знам защо, но бъгвам това експонирането на, на камерата. Ох, шит! Да се имам в простия галош. Братле, братле, пак ще загуба Devil Deal-а. И вече ще псувам. В смисъл, искам поне един Devil Deal, молеца. И да мога да го взема, смисъл. И да си струва. Искаме така един хубав предмет да взема от Devil Deal. Или два. В смисъл, един Devil Room да ми отвори с хубави предмети, да мога да ги взема. И това е, не искам много. Тук прокалнат съм нещо. Без Devil Deal-ове. Mm.
така. Бате, какво се случва? Това кога ме е удрил тази гадина, освен сега, когато ме приби. Окей, тази става вече прекалено. Прекалено. И предната стая беше прекалено, но тази е наистина. What the fuck? Игнорирам дори това, че ме удрят вече. И да ме ударят, не ми пука. Devil Deal аз няма да видя. То се е видяло. Тая игра ще ви покажа, че мога да се играе без Devil Deal. Това е Without Devil Deal Challenge, да я знам. No Devil Deal Challenge. Напълно нарочно беше. И преигравах до сега, overreactвах. Да, сега ви казвам. Изобщо не е било без да искам, защото съм нуб. Всичко беше нарочно. Това е No Devil Deal Challenge. Ще ви покажа колко съм добър. Мога да бия играта без Devil Deal-ове. Не защото съм слаб. Това не е защото съм много слаб. Това е защото съм много добър. Дори Преслав Етел Трети Иванов използва Devil Deal-ове, но аз съм по-добър, аз съм най-добре на тази игра в България и мога да игра без Devil Deal-ове. Invested? Това е много оферта за хора, които търсят Devil Deal-ове. Не Devil Deal-ове ми, глупак. Тайни стай, тоя тринкет, защото това, което прави, имате две, ето го. Имате две такива. Две тайни стаи. Обаче аз като не си търся тайни стаи. Все преди ги търсих, преди на всеки етаж си намирах тайни стаи, обаче сега. Сега просто ме мързи, не ми се занимава. Честно казано, да търся тайни стаи. Сеща се като бях малък, постоянно ги търсях и постоянно ги намирах. Сега. Не. Сега само супер тайни стаи, между от преди не знаех къде се намират супер тайните стаи и как да ги намирам. Мислих, че са супер на рандом, случайно. Но се оказа, че не е така. И почнах да си ги намирам, защото имат по-хубав лута. Тайните стаи много рядко ги намирам. О, то хваща и на бебето сълзите. О, и това. Иначе един път го бях взел, когато. О, Сатан, my friend. Крампус. Крампус. Но Сатан, my friend. Крампус. И това. И един път го бях намерил този тринкет, когато имах. Не помня какъв предмет, обаче някакъв мапинг имах от първото ниво, смисъл, буквално ми покажа къде са ми и тайните стаи. Добре, това не мога да го гръмна. Така. Съжалявам. Искам да ида нагоре. Не ме връщай надолу. Братле! Не знам какво толкова има отдолу. Ама не искам да го виждам в момента. Смърт за вашата майка. Явно играта ме е спасявала да не бъда ударен. И сега отдолу, братле, ако има надолу Soulheart. Аз ще поудея. Просто ще превърта.
В смисъл, играта ще има някакъв изкуствен интелект, който да те пази е така. Брате, защо слязах надолу? Аз съм умник, в смисъл, шивания кърс ма беква. Защото това е единствената стая, в която може да ме бакне. Защото, да. И дори и тук ме удариха, така че теорията ми замина на кино. Защо се върнах така? Та, Vampire с чарма, между другото, много добре играе. Виждате. Постоянно ни крепи. Понеже билда ни не е кой знае какво. И Vampire с чарма е едно от важните неща в него. За мое да ни хилва. Постоянно. И ние да си използваме това. Рейджа. Така, това е Diamonds, окей. О, 5. Мисля го пропусна това 5. Поне на този етап о казино. Директно отиваме в казиното. Така, това е първото за тази игра. Ядосан съм. Ядосан съм. Защо няма такова? Братле, ти отли се? Да, защо няма машина, на която да се цокам? Така, нямам бомби. Не мога да си гръмна тинти срока. Арио, Wizard всъщност е доста щупено за нашия билд, точно. Замислям се в момента. Ако намеря тая Double Whiz шапката, в момента бих я взел. Защото ще имам лазер по средата. Така, дай ми. Не бих отказал и Small Rock, по принцип. Така. Умирайте, гадни гадини. Смота ни прилепи, смърт за вас. Така. Поне знаем вече къде е боса. Търсим item room-а и шопа. В смисъл, искам да вляза в шопа, по принцип. Така. Така. Скипни ми я тая стая, бе. Скипни ми я тая стая. Братле, стига ме връщай! Скъпания кърс. Така. Тия поне лесно си отиват заради лазера. Между другото, от към демидж, що го да го оправихме, смисъл събрахме демидж. Обаче ни трябва атак спид. Смисъл, забелязвам в момента, че ние нямаме никакви атак спид айтеми. Трябва ни факинг атак спид, защото това е по-важно от демиджа, по принцип. Ако имаш доста атак спид, той компенсира липсата ти на демидж. Ние в момента имаме демидж, обаче атак спид е важен. Бакстабър, това е един от първите предмети, които проверявах какво правят. Така. Това карта ще го запаза. Pay to play ще го взема, понеже това е последното ниво, смисъл тук е мама. И да, тия пари няма ми трябват. Направо тук ще цъкне и това. О, фак, тук имаше машина. Защо купихме умния предмет? Като тук имаше машина. Ама съм глупак и аз. Сега ще си взема Humble Bundle и библията. Смисъл... Щях да убивам мама супер бързо. Вместо това взех pay to play, братле. Ето, никога не съм купувал то предмет, освен на Grid Mode. Защото там е оферта да си го купиш. Защото всеки ключ ти е 5 стотинки. И такова. Ако вземеш pay to play, вместо ключове даваш 1 стотинка, за да влезеш в item room-овете. И като цяло ти е оферта. Така, сега взимаме това. Polaroid-а. Изкачваме надолу.
Така. Братле, защо си толкова лош? Между другото, напоследък съм заребен по песните на Вирго. В смисъл, пича правим мега бруталните тракчета. Ако не сте го слушали, слушайте го, Вирго. Много е готен. So Skits Gang. Така. Така. Yes, успях. И между другото още не ми е... Ще я кажа, че не ми е взел шанса за Devil Deal, но... Ето че... Че ми го взеха. Какво ви говорих, че... Като ви удари... И после... После няма проблеми вече. Ето. Даде ми Hierophant, не му бяха удрали, имах 100% шанс за Devil Deal. Удариха ме и ми даде Hierophant. Мама ти проклета. Мама ти проклета. Тук няма да се бия. Дай ми бос. Дай ми бос. Само с него бих се бил. Така. Бакстабъра между другото прави, че ако ги ударим в гръб, те почват да кървят, което им взима демидж. Освен това им бием повече демидж. Така. Ако... Понеже не обясних, защото съм го проверявал в епизод. О, какво се случва, значи, като почна да снимам... Ухото ме сцепва да ме сърби, защото имам слушалки отгоре и не мога го почеша по цял ден и така не ме сърбат ушите. Брат! I wanna die. Така. Сега ще намерим боса. И след това ще се кача догоре. Да взема уния двете сърца. Така. Ето го боса. Сега се качваме догоре, да вземем двете сърца. Така. Добре, че го взехме тоя хъмбъл бъндъл, ма бате, може да взема библията, смисъл. Мама нямаше да му прибие. И Итлив ще го бие супер лесно после. Така. Да видим тази стая тука. Не знаех си, че е една просто. Когато е така разположено нивото, вижте как в началото има някакво и тръгваш на една посока и натам е супер дълго. Тая една стая, която не си влязал, винаги е сама. Просто винаги е сама. Чакай. Защо ми станаха пари в очите? А, от pay to play. Оф, не искам скапано яйце на главата. Е, така става. I can see forever. Сега тук му ще разберем дали тук имам тайна стая. Не. Топа, аз съм умник, как ще имам. Те, ако се чуете защо изпих Ariel Wizard, въпреки че знаех, че Ariel Wizard, аз ви казах. Защото имаме лазери. Ето, виждате ли? Сега Ariel Wizard просто ми дава да стрелвам лазери бая. Така. Сега. Оооо, братле. Братле, нямаше нужда от тъмнижа. Така.
Така, дай ми тя пари. Дай ми тя пари. Така. What? А, това е втората тайна стая. Така. Слизаме долу. Аз обаче по-добре не съм мотам с това ниво с Stalkers. Ту ми мина Ariel Wizard капчета. Така, да газ. Да светнем. Още един да газ. Хагалас, хагалас. Хагалас. Айде да струшим нищото. И си продължаваме. Оу! Резко ми светна в очите. Така. Така. Взимаме още хилти, имаме Angel Room, моля се, як предмет. Защо не беше хубав предмет? Защо това трябваше да ми дадеш, братле? В смисъл... Оф, трябваше да се запазя единия хагалас, все пак нищо... Не хагалас ми е да газ, сега нищо не виждам пак. Братле, в тази стая изядах 3 сърца fucking damage. А в тази стая ще изям 20 сърца fucking damage. Чайте само, аз имам 6, 7, 8, 9, 10. Значи когато са 5, тогава трябва да си играя това в хардс картата. Най-на оферта дай. Той след още един удар. Така. What? Това не е афектирано от pay to play, what the fuck? Как така? Оф. Най-мраза Телепиус. So I'm excited, най-гнусното шибано fucking хапче в тази игра. Обаче най-мраза Телепиус. Понеже просто е досадно. Хаста маняна. И не ме интересува, защото храста ма фана. Така. Чувате ли как нещо се едно подскача гнусно такова? Едно слайма от Майнкрафт подскача е така. Така. Бях забрал за Vampire Charm. Ма се радвам, че е тук. Въпреки, че го забравих, той пак ме пази и ми помага. Така сега. Естествено, трябваше да обиколим цялото ниво, за да разберем, че боса не е тук. Брат, аз съм абсолютно малоумен. Играя това в харца. Здраве да е. Аз съм глупак. Окей. А но ми е интересно как ми бият по половин сърце демидж, като съм в футеро. В смисъл в футеро, нали всичко бие по едно демидж. Защо някакви неща ми бият по половин сърце демидж. Така. Брат. Обаче то атак спид, като се замисля, Ariel Wizard не е добра идея. Стоя атак спид не е добра идея, моля се. Умрете просто. Стоя атак спид, Ariel Wizard не е добра идея. В
те Арио Уизард не е добра идея с този атак спид. Така. Така, бум. Не. Слизам надолу. Ние все още сме на бейс атак спид. В смисъл нямаме никакъв атак спид ап. И ако сега в този Devil Deal не ми даде нещо, което да дига атак спид, аз няма да имам Devil Deal, окей. Да, наистина ми трябва атак спид, в смисъл аз нямам атак спид. Как няма да имам атак спид? Между другото мислих сега да слизам в шоу, обаче в последно време не качвам хубави ранове. Правим го. Правим го. Мислих да слизам в шоу, да приключвам там. Напоследък не правим хубави ранове, ще да ходим в чест. Обаче его. Войтче, бате. Войтче. Войт... Добре, това глична много брутално. Там, Войтче без Devil Deal-ове. Как звучи? Войтчекът единствения Devil Deal, който сме имали, беше Крампус. И после имахме един Angel Room, от който взехме топ предмет. В смисъл, как ви звучи така да правим Void? Където е най-трудният бос в играта, Delirium. Който е fucking Chaos Card Immune, защо скапаният Delirium е Chaos Card Immune? Какво му дава право да е Chaos Card Immune? Мега Сейтан не е Chaos Card Immune, бате! Делириум ще бъде. Ама, ха. Братле, братле. Умирайте, моля ви. Моля ви, умирайте. И моля ви, дропнете сърца, много сърца, понеже тук има много такива червенички, хубави, цели трима. Моля ви се, на вас разчитам да дропнете сърца. Не, не дропнаха. Нито едно сърце, аучни цигани. Тук помним, че има Ера. Ако нещо ни потреба спешно, ако ще ни се отдаде възможност просто да чупим играта. Тогава ще се върна за тая Ера. Ама иначе не ми е много до Ера. Какъв шанс сега Делириум да е тука? Надявам се никакъв, защото не мога все още да бия Делириум. Yes. Трябва ми още малко, за да мога да бия Делириум. Трябва да запълна хелта, да направя демидж. Така. Още някакви предмети, ако дойдат, машала. Така. Това е Yes, Mother, т.е. нищо. Един скапан нож на газа и това е. Умирайте, умирайте, умирайте. Така. Между другото, Делириум се преобразува само в босове, които сме били. Така че се радвам, че не сме имали някакви мега трудни босове. Обаче тъпото е, че тук това Void, затова има толкова много бос румове фейк. Нали, за да може да биеш повече и повече босове и после Делириум да става по-труден и по-труден. Обаче, ние почти не сме били босове. Се убили сме малко, защото влязахме тук рано. И освен това бяха лесни повечето босове. Така че, няма да е труден самият Делириум за битка. Обаче, всяко намерим стоп-лоч. Всяко... Фак. Сега ако намерим стоп-лоч, някой от босовете е такавате да ни даде стоп-лоч, ще е толкова fucking щупено. Така. Братле, stop killing me. Stop killing me!
Трябва ми Two of Hearts карта. Дай ми Two of Hearts. Дай ми сърца, което е добре. Телепил се не. Ще играя Анзо за Вижена. Така. Делириум 100% ще е в края, въгъла. Бате, защо влязах тук? Защо факинг влязах тук? Така. Окей. Така изглежда по-яко стаята. А. Шит. Това с... дали е защото доближавам близо до Делириум или... не знам аз защо. Защо може да ми го дава. Окей, Бул Бейби, можехме без него. Можехме без Бул Бейби. В принцип. Да минем. Но е танки, трябва да си играя Девила, който пазих за... за Делириум, в смисъл исках да си го запаза. Много ясно, ма не, не да го играя на босовете, ама тука просто някак. Fucking Bull Baby, трябва да умре. Така. Тука Vampire's Charm на Хилна. Обаче такова. Обаче това не помогна и... тъпто Бул Бейби го бих заради фака на муха, която не прави нищо ли? Това ли искате да ми обясните? Поне направихме демиджа, сега трябва фул хилт, нам трябва ми Two of Hearts. Просто искам Two of Hearts. Two of Hearts тук не прави и ще и не, няма да е такова месиерата. А да ще е такова месиерата. Защото ще изиграя едната и другата ще си я взема за пределириум, той като му остане на 5. Бате! Дай ми е fucking Two of Hearts! Така. Той епизод става по-дълъг, отколкото ми се искаше. Понеже трябва да файнднем fucking Делириумът. О, 11 стана. Така. Сега, дайте ми Two of Hearts. Дай ми, братле, ти изглеждаш като човек, който... явно не е човек, който би ми дал Two of Hearts. Така. Хилваме с вампиризма. Добре, братле, защо идвам на сам смисъл? Аз не си помагам сам на fucking тъпата ситуация, в която съм. И защо това не ми отвори вратата? В смисъл, аз върва на някъде, братле, изобщо не гледам, че натам няма бос. Губа сърца. Аз съм глупак. Някакво... имам два боса е така, които са в една и съща посока, аз върва на другата. В смисъл, вижте картата, останаха ми три боса, не два, три. Така. Братле, нямаше нужда да ме удряш. Нямаше нужда да ме удряш. Окей, ит лифт отново. А така, давай ми босове, които съм убил, моля те. Така всичко ще бъде по-лесно накрая, като теглим чертата при Делириум. Така. Пипаме го това, защото и без това нямаме активен предмет. Въпреки че тук на това ниво имаме, но за си не ни трябва, просто го пипаме. П
пък и може да ни даде още книги и да направим буквърм. Така. Нямаме сърца. Нямаме сърца, който е проблем. Смърт. Смърт. Така, хилвам. Малко по малко хилвам. То оставяше крип, така че няма да е проблем да го проследим. А полудявам. Оо, ето го делириум. Ето го делириум. Работата тук вече става сериозна. Работата тук става сериозна. О, той ми дропнах сърце като ме удари. И заради хъмбъл бъндъл дропнах второ. Така значи в момента ме удари от два пъти, с едно не ме ударил. Един път ме ударил. Така. Така. Братле. Братле, трябва ми хъни спот. Така, то не мога да го удрям. Така, всъщност не знам той дали действа като самите босове, примерно ония червия не мога да го удрям, обаче сега мисля, че... Ато това са... Това е друг червей. Това е... Хоу. Така. Трябваше да си запазя девила. Така, промени лейаута на стаята, така изглежда по-яко самата стая, така или иначе. Така, моля ти се да го убия, защото не съм убивал в делириум с Самсън. Моля ти се, моля ти се. Това е скапналото Bull Baby в момента. Така. Останах на 3 хита. Което по принцип не е добре. Така. По принцип не е добре да оставаш при делириум на 3 хита. Когато на него му остава на 2 хита, когато на него му остава повече от половината хелт. Да. Та, аз в момента дори не знам какво става. Всичко стана вече прекалено бързо. Между другото, аз не съм прекалено опнат. Моят билд е добър, за да бия играта. Но не с мод скил. Обаче не е толкова, че да кажеш, че баси опнатия билд, нали? Така, вече сме на one hit, какво ти се случи, умираме. Ето, Крампус. Умряхме от Крампус. Та да, казвах, че не ми е прекалено добър билда. Та, мерси, че гледахте клипа, надявам се ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Мерси и бай-бай!